Здравейте, аз съм Вася, а вие гледате Code Fashion TV. Намирам се в метро депо Земляне, където днес честваме 17 септември. Това е празникът на София и тук ще има подвижна сцена. Една мотриса от третият метро диаметър ще стане подвижна сцена за всякакво изкуство. Тук ще видим класическа музика, съвременен танц, мода, дори ще видим студенти от НАТФИС, Кръстю Сарафов и очакваме да дойдат много хора. Отбелязваме 142 години, откакто столица е София. Важно е да кажем, че събитието се организира със спазването на всички противоепидемични мерки, а режисьор-постановчик е Атанас Лозанов. Интересно е също, че събитието ще бъде заснето за кратък документален филм «София – град на модерността и вдъхновението». Това до мен е Антон Озунов. Тони, здравей! Здравей! Радвам се, че съм в своята компания и че виждам едно ново попълнение в нашата модна телевизия. Аз също се радвам. Кажи ни какво предстои да видим днес. Днес предстои нещо много вълнуващо, защото за първи път ще правя ревю в метрото и ще представя моята нова колекция, която е вдъхновена от жената, от градската жена, активната жена, с хубавото име «Градската джунгла». Това е един от поредните проекти на Антони Лангунчин, заедно в колаборация с един наистина много хубав български бранд, на една талантлива дизайнерка, Мия Ателие, и общо взето наистина съм много развълнуван, защото това е един малко по-различен творчески прочит на това, което правя. Аз също се вълнувам, дано днес дойдат повече хора. Пожелавам ти успех. И аз много ти благодаря и ти желая много репортажи да имаш за в бъдеще. Благодаря. Върху себе си сте облекли част от новата колекция на Тони. Кажете, как се чувствате сега? Чувствам се отлично, изключително удобно е. Наистина колекцията е предвидена за работещи жени, такива, които са в забързано ежедневие, трябва да изглеждат хем представително, да кажем, особено ако им работата им го предполага, хем да се чувстват и удобно в градска среда и да могат спокойно да се возят дори в метрото с този костюм, така че се чувствам наистина прекрасно и се радвам, че съм част от моделите на колекцията на Антон Озунов. Най-важното е да се чувстваме комфортно. Както знаем, днешната жена е доста забързана, така че можеш ли да кажеш ти няколко думи? Аз също се чувствам страхотно. Това е една от любимите ми колекции на този дизайнер и нямам търпение да видим какво ще се случи. Много ви благодаря! There's something I must confide. I know I said that it'd be fine. I
know I made it look like it'd be alright. But I think I learned my lesson, and I'm not gonna let you out of my sight. You can call me killer, 'cause I'll bring you to the light. And it might taste bitter. Аз съм Алекс Драгова и вие гледате Cold Fashion TV. Здравейте! До мен е Алекс Драгова, която днес се намира в метро Земляне и тук със своите хора за първи път показват част от новия спектакъл. Алекс, здравей! Здравейте и много ми е приятно. Днес ще ви представим Project 8, който е абсолютно нов спектакъл, който предстои да се реализира през януари месец. Изцяло на българска музика е Ниандрас и Васил Спасов я пишат. Съответно, това са моите танцори Калина, Йоана и Денисов, с които работят много време вече. Кажи ни какво предстои сега за вас? Предстои да представим този спектакъл, ще танцуваме между хората, ще бъдем изцяло единствено в самия влак, т.е. хората ще влизат, излизат, ще сядат, така че ще бъде интересно и за нас, и за тях, надявам се. Очакваме дано да дойдат повече хора и да се насладят на това изкуство. Благодаря. Здравейте, аз съм Александър, а вие гледате Cold Fashion TV. Сега ви срещам и с студенти от NATFIS, Кръстю Сарафов, а това до мен е Александър Бодаров. Александър, здравей! Здравей! Какво можеш да ни кажеш за днешния ден, какво предстои? Ами аз всъщност нямам никаква представа какво предстои. Нашето изкуство е социално и в случай импровизираме доста повече, отколкото да премисляме точно хореография. Тоест, когато импровизирате, се чувствате най-добре и не е задължително преди това да имате нещо, което е така строго планирано. Ами, ние не се чувстваме добре винаги. Както виждате, в момента аз съм притеснен. Още не върви влак, но аз съм се хванал. Добре, ще се пусна само заради вас. Ние се чувстваме добре винаги, когато има хора около нас. Има ли зрител, има и театър. Така че всичко ще бъде наред. Предполагам само да има пътуващи. Това е чудесно, дано да има. Какво ще пожелаеш на столичани днес? Да бъдат усмихнати. И с по-хубав дъх. Благодаря ти много. Успех! Благодаря. Атанас Лозанов, който ще ни каже малко повече за организацията на цялото събитие днес. Здравей! Здравейте! Правим за втори път Sound Underground или Звукът на метрото, където представяме различни, но атрактивни изкуства, мода, театър на движението, съвременен танц, включително и спортът, паркур и трикинг. Имаме и музикален гост, Пламена Петрова, която след малко ще изпее нещо на многобройната публика от весели хора. Имаме диджей сет и предстоят много интересни провокации в днешния празничен ден, денят на София, към столичани, които по принцип очакват един нормален влак, но както ще се уверят, в този влак няма нищо нормално, с изключение, че се движи по разписание.
Благодаря много, дано дойдат повече хора и успех! Ще дойдат и аз на вас ви благодаря много. Здравейте, аз съм Пламена, а вие гледате Code Fashion TV. До мен е Пламена, която е певица. Тя самата ще ни разкаже малко повече какво ще чуем днес. Пламена, здравей! Здравейте, много се радвам, че съм пред камерата на Code Fashion. Искам първо да честитя празника на софиянци и на всички именици. Много се радвам, че участвам в това прекрасно мероприятие. За мен е нещо ново, нещо различно и се вълнувам, защото наистина ще пее за първи път в метрото. Тогава ти пожелавам успех! Благодаря много! Get away.